Тази малка игра може да промени възприятието ви за живота. Изглежда по този начин. Вижте колкото ръката ми. Отварям я и намирам в това поле, което също много малко. Вижте, малко поле с различни квадратчета. Има змии, има стрели и също така едно зарче, което е от съществена важност, което определя хода ви на игралното поле и разбира се инструкции, които аз съм научил и чрез които казвам, защото добавям много неща от себе си, аз водя играта. Ако сте готови да разберете повече за себе си, то може спокойно да се записвате. Таксата е вид дарение, така че съм оставил на разположение всеки да плати толкова, колкото има възможност. За едно по-светло бъдеще и за хора, които познават по-добре себе си. До скоро!